Здравейте ви, Боксем, аз съм Пиро Дефекта и с мене Геймър Мейкър. И снимаме двамата едновременно, нали Пиро? абсолютно. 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 И сега ще ми видите якия скин. На мен? Моя як скин. Не, на Инфернус. Ти ли си го правил? Не. Не ми Зна- знам, е як. Знаеш кой е? Кой? А Пиро си го е правил сам. Вижте какво добавихме тавана. Това дето... Това завозаха тавана. И него съм. О, буснах се. Пиро, ти къде си? У нас ти? Как се точно преди? Аз ще сила звука в клипа. Да знаеш, че аз мрънкам. Мънкаш ли? Мрънкам, бе. Мрънкаш? Да, мрънкам. Защо мрънкаш? Не мога ме чуеш. Значи да се... Защото си говоря тихо за това. Не, това значи да мънкаш. Нещо такова. Не му чу. Това ще Както и да... О, как ми лаги. О, шит. Голям лаг. И заради това умрях. Заради големия лаг. Аз умрях заради дрифтърските ми умения. Арчи, още не съм умрял. Няма спеквай. Какво да спеквам? Аз ще да спеквах. Спеквай, бе. Добре, да, айде. Мале, пуснах си клада, тя взе нито реши продължи. Я? Великия кемпър. Аз тук, виж как става. Аз остана и тей, горе до тей и аз излязох. Аз ще продължа. Пратата. Ще цензурирам някои неща. Ти знаеш как да рендваш клип? Вече цензури, искаш да правиш. Майтап си. Колко минути е този клип? Найс. После 15. 20 минути. 15 или 20. Горе долу. Бе, ето тук умирам. Сега ще кажеш, че не мога качиш толкова много. Не, ще кача. Наведнъж. Не наведнъж, ще кача епизода. Просто. Епизоди на епизодите. Да, епизоди на епизодите. Супер. Мафака! Оле, как се забих. Като пирам в кисело мляко. Да. Мале, тук някак пише Ниро, аз чух. Аз си мисля, че пише Пиро. И той отгоре един друг написа пиро. Да, знам. Ама ми се Кажи му моко. Да. Чакай. О, вижте. О, умрях. Фейл. Да, защото писах. Затова. Гледай сега иначе. Иначе професионално. Другия сервер. Чули? Гледай сега дебилното. Какво? След този моб съм местен в другия сервер. Добре. Кой си? Добре. О, шит! Ще се премести в якия сервер? Не казвай името. Якия сервер. Айде там, О, там се отваря. се преместим. Тук сме. Се включването с фешън показване. Малко дрифт скилс. Това е много тип. О! Ахаха! Руста. Так! Пръстак! Аре, Лора! Ламе на Лора Лора. не искаш, бе? Ти си Ама съм твърност ли? Не, той си отворен с това. Тъпо. Може. Го! Фордовин. Подруг. Така. Вижте колко съм добър, сега прескочих едно нещо. Много съм добър, значи. Значи, тук сега минаваме. О! Колко съм добър! О, шит! Фака! Пака ли? Сега! Олеле! Гледай! Е, Колко близо бях! няма да успея, знам. Аз това мап не го знам, така че дъкам на... Опа. Стига с тия дъката. Добре, и дъка. Ти не знаеш кой е дъка преди. I don't know. I don't know. What is it? Това е песен. Говоря с акцент. Тук, то спирит. Проблем с руски акцент. Акцент? Не, нямам. Аз много харесвам руснаците. Като руски рап, много е. Руски рап.
Аз обичам дъбстеп. Тота, Ето, аз обичам дъбстепа, ама какво? Това са го пускали много пъти в... Хайде. Да, ясно го знам. А, да, знам го, ето се сетих. Не и да... О, къв дъбстеп. Да! Оживях! Аз не. Защото съм много... Спекна ме. Гледай цъкав стънт. Да, ти в този сервер, като спечелиш, голямо постижение. Голямо С постижение. човека. А, не, няма кеф тази песен. И сега, какво ще натиснеш? Да? Ясно, да искам, айде, за феновете, на пиро. Благодаря, фенове. Които нямам. Те благодарите на нямам фенове. Да, аз нямам фенове. Тогава, Знаеш, че твоите нямам фенове благодарят на твоите фенове, макар че няма фенове. Следи времето, ти казвам. Че... Ето го следя. Не следиш? Еми и половин час да стане голямо работа. Здравей. Мерси. Така. Аз пък ще кем. Не, няма. Какво бе, какво? Не! Не! О, не. Не! Умиргам! Гати го пак. Той имаше късмет просто. Кой? Вики. Ей, виж каква фешен музичка. Фешен. Аз няма да спирам, дай ще го увелича. Малко искам да чуя песента. Ето тук. Аз моите дрифтърски умения. Дрифт скилс. Много лесно. Умирам от кеф, когато правя дрифт. Много лесното. От какво друго ще умираш? Когато слушам дъбстеп. О, аз съм Не, втори. взех правилно и верно си. В смисъл, още не го взех. Връщам се, да взема... Колко минути според теб стана клипа? Знам. Да взема инфернуса на дрифт. Сега, че тук е много тъмно и аз не знам. Къде ходя? То сега ще го мина, гледай сега. Да. Това е баба ми. Това ще го цензурирам. Тя добра жена и никой не съм я виждал. Добра жена и винаги го готи плата обърне. Това ще го цензурирам. О, какво ста тук? Нищо, умрях, какво стане? Колко съм тъп. О, пих! Как се чува така? Моята песен свежи и твоята после за нея. Ей, Супер Марио, продължи. Ако искаш с теб, да изчакаме. Не се ходи направо, Знам. знаеш. What the fuck? Тук Защо няма гъма? гъма ли? Гледа как? Някой просто миня го деактивира и ние ли бяхме един в друг. Юрич. Deactivated. Деактиве... Не, запалим се, като бързо и репери. Е, Гледай колко прост мап. What Няма никъде. the fuck? Стана. Магнетик колъб. то мап е як. Любими мап! Стих съм. Любими мап след... Любимият ти мап. Това, нали, това беше единици, се пуснаха двойка. Ей, бастун. Що сменяш? То пира до мен. О, вижте, колко сме яки. Това е бастун, за какво сменя мапа? Бичес. Опа, пиро сега ще почвам във въшта. Не ми беше заредил и... Знам, че не ми беше заредил. Тихо бе, бастун. Чакай бе. Стане... Там ли? Като видиш на тези розовите нещата изстрелва. Да, ти се ли разбра? Мен не ми беше заредил. Аз предлагам още два мапа и да спирам. Ти лудо ли си? Що Трябва да е? повече време. Какво ще време? Ти отли си 2 минути клип? Това 2 минути ли е? Трябва Аз се не клипа. мога да... Аз се не мога да изгледам играта, защото... Няма да защо. Не знаеш, Горе-долу. Към 20 минути. И 20 минути да стане.
20 минути ми вземе памет. Човек, ти пазиш ключата в рапса от една година, буквално. Се пресняваш за мон. Ще го взреш на... Нищо. Абе спираме SF Хикса. SF Хикса, ето вижте. О, чай, че те да цъкна малко литрови направо. Ще рече куитно. Айш! Take it higher. Сега, винаги трябва да чакам да ми заради мапа, че има ни текстури, където като не ми заредат и ще се набият. Те пешън музички. Ей, това много фешен музика. Ай, ще се разсудат. Да, съм умре. Гледай го, на кръв. На косъм. Обичам да живея на... А често те играя на космос. На ръба беше. The show. Често те съм на космос от умиране. Не мога да Знам. и винаги оцелявам. Аз знам, че ти оцеляваш като. Ай, бастун. Аз имам чувство, че мапа е... А това да е, клипа е дълъг. 7-8 минути трябва да е. 7-8 минути ти е дълго. Не, 7-8 минути може да се мине. Еми, значи не е дълъг. То за теб не е дълъг. Ти му си правиш 1000 часа. Еми, ти можеш с... Добре. Чакай да, къде се ходи? Пиро, не е Абе. на тук. То се знае, че не е. Ще на ми тук. кажеш. Не е на тук, бе. Е тук е. Ще чакам. Е тук е. Ето, Инфернус. Даже му качи горе. Кажи къде трябваше те да бе. Абе, чакай, виж ли ма горе? Погледни нагоре. А, там. Мини там, където се направо. Не, трябва да се Завина направо, работа, да. виждам тук. Зави се обаче. Се завия, да, се завия. А, така. Да завиш. Ичка. И ти тук идваш. Оу, шет. Шет? Не! Паднах! Аре бе, нерво. Оп, като си паднал в газ. Ух! Ще да умра. С тия мапове. Да, умра, докато не съм умрял и аз. Край, умрях. Само се чува, докато не умреш. Пум! Drop fail. О, ти гледаш? Нямаше я кажа, че с простак изобщо. Не! Ама да. Begin to show. Пиро, кой клип вече напреднем от тази? Шести. Кой клип се ще е това? Е, това е факия, много як мък. А, да. Не съм я да и в тази. Ай, тихо сега да съм след. Не е почнала отдавна. Кой да пак стреля? Да мога. Как да... Шо къде замина? Цеката. О, като това с хантъра, бе. Познаеш? Като това... О, бивам. Абе, я... Виж, спеква. Спеква една. Спекваш ли, ма? Спеквам това, гледай как е... Да някъде да завия. Отвена, бе. Не има. Айде. Оп. Аз ти поздравям. Оф. Не. Справя да снимаш, бе. Виж там, виждат се нещата на хеликоптери. Бягай, бягай! Не! Бегай! Газ! Взриви, ма! Гледай го, бе, Копелето. тъпа към Урсен.
копане. Ай, сега да бегам. Аре, сега попекам. Гледаш ли? Гледаш ли, да. Оп, как се изряза. О, чувам, някой ти стреля. Чуваш ли? И при жълтото. Дрифтър, ти умения поднямаш. О, шит, беги! Сега на скоростта ми е. Като този хантър, направо бегам като генгстър. Генгстър шит. В клип се казва генгстър шит. Аз ти казвам. Ако не бъгне, бъгна, бе. То клип кръста генгстър шит. Епизод 1 генгстър шит. Мота. With Pure ефекта. Епизод 1. Тук едно яко. Кой му як? Мягаш се отнеди, фейлваш, гориш, ядосваш се, хвърляш се компютъра на букука, връщаш го в магазина, да, вторични. Гледай сега колко яко. Надрифче ви. Ей! Не може го минам. Дай ти почваш. Ето, ще го мина. Кой му убил, бе? Ей! Ще прибия. Не стига, че ти избях от ракетите ми и чак ще ме гръмват. То ми завижда, ме Кръш. Къде си, бе? Да. Няма къде снихаш? Погледни нагоре. Къде? Хаш. Ето. Хаш. Натисна хаш. Ще мина от другата страна. Като... Сам цганен. Не, чакай. Цганската мхала. Да. Пиро ще свърша клипа, Чел, аз го продължавам. Аре, свършай го по-бързо. Свършва. Аре, докато... Пиро, вече 20 минути трябва да спираме. И? Стана 20 минути, аз ти казвам. Що? Трябва да спираме. Много памет. Не, че много памет ми... Много време трябва да конвертирам, ти ме зачка класна. Така че ще го мина ли? Не можа да го мина без нищо. Ами, няма се продължавам с него. Можа да го мина. Аре, чао и от мен. Защо да почнем наново?